Здравейте, сега съм в Сити и имам една много странна история. Значи, аз просто се разхождах сега, за да видя, чух някаква премиера на Gorilla Tag, нещо ще има. И после видях, че са се сложили ето това. И значи това е от Makeshift плюшката. Дайте да видя тук какво пише. Makeshift Campaign Special Reward Birthday Banana Hat. Значи аз то Birthday Banana Hat Значи на мен са ми поръчали Gorilla Tag мърча и аз ще имам ключодържател и едни такива работи, ама... Значи и тук е това, ама не са изложили ключодържателя, сквош мелела и плюшката Tagged Monkey Plush. На мен са ми поръчали всичко без сквош мелела и... Да, и трябва да ги изкупят всички. Имаме 26 дни всички да ги изкупят, за да ни дадат безплатни rewards. И това е казано, че ще ни го дават, но искам да го дадат и като аксесори за плюшката. И вижте какво намерих. Това е от Monkey Blocks. Тук пише Birthday Cake Piece. Item cost 0, you have 400. Yes, I need it. Айде сега. Дай да видим това в Monkey Box и трябва да го взимам или... Чакайте, къде ми е Holdables? Добре, значи трябва да бегаме до Monkey... Тук намерих безплатен къпкейк, не знае какво стана с тортата, взимам безплатния къпкейк, сега ще отида го... Do you wanna play mini games? Добре, айде без тези работи, айде да ходим разглежда. Намерих още един безплатен бадж и също то парти хат ще го има плюшката, аз искам да си го купя, ама направих голяма грешка да си изхарча Shiny Rocks вчера за тая маска тука и сега не мога да я взема, но поне мога да я трайонна. Чайте, че някой ми джойна лобито. Хай, стрейнджър. Чакай ти. Здравейте, днеска ще сме с... Представи се. Bonjour. Purple Monkey, бе. Чай, да, ново. Значи днеска ще гледаме Birthday апдейта и той тук ме джойна така. И ето тук сме с наши приятелчета. С BG Company сме. Ти, видях ти YouTube канала, днеска, бе. Добре, сега ще купим безплатен бадж. Yes. Чайте, къде ми е безплатния бадж? Ето. Yes, I need it. Да харча ли 600 за тази? Айде да ходим в Monkey Blocks. Добре, сега сме тук си и... Да, ще си ям къпкейка. Ям си къпкейк. Честит рожден ден на Gorilla Tag! Сега ще свърша видеото и тук се забавлявахме на рождения ден на Gorilla Tag. Имаме си къпкейк, чилваме си. Само че ми трябва по-добър парти хат. И да, абонирайте се за канала. Ето ви тортичка. И честит рожден ден на Gorilla Tag. И чао!